Здравейте на всички, аз съм Тръна. Това е 5-ти епизод на Minecraft модове. И какъв мод ще ви покажа днес? Smart Moving мода. Значи, първото нещо, което е, като полетите имате тази страхотна анимация. И да, изглеждате много готино. Добре, сега ще отидем при второто нещо. Така, ако искате да минете през някакво такова малко място, но сте твърде голям, можете просто да направите так. Просто трябва да натиснете Shift, Ctrl, задържите ги и може да ползите. Ето, сега ще мина. Но обаче, особеното е, че ще много бавно ще ходите много бавно и успешно преминаш това. Сега, към второто нещо. Тоест третото. Така. Извинете, сега се връщам, имам един проблем. Пак си връщаме и сега. Така, сега оправих нещото. Значи, искате да се изкачите горе. Но какво виждате? Прекъсване по стълбите. Можете да ги изкачите, като се засилите. И още едно ново нещо е, че има хубава анимация, като ходите. И ако се затичате, ще изкачите по-бързо стълбите. Добре, готово. Следващото нещо е анимацията при скок. Ако скочи от високо, ми дава тази анимация. Когато почва височината за нараняване, анимацията започва да действа. Добре, сега, другото нещо. Следващото нещо е, че ако натиснете Ctrl, Tab, тичате, задържите Space и пуснете, си гмуркате. Точно както мен. Но ако беше по-дълбоко, гмуркането ще да продължи повече. Сега, към четвъртото нещо. Май. Да, айде четвъртото. Следващото нещо е, че ако тичате, че ако отидете във водата, имате ето тази анимация, когато плувате. А когато отидете под водата, имате тази анимация. Още едно нещо е, че не трябва да задържате спейса, а не се оставате горе. Но ако става дума за да плувате и да не взема въздух, ще трябва да задържите спейс. Друго нещо. Ако знаете кой ви е контрола за тичане, докато плувате, може да тичате, но не можете да тичате с два пъти спейс. Не два пъти спейс, ами с два пъти W. Още едно нещо, когато тичате с това, не знам това е за мода. Още едно нещо, когато тичате с R, вие тичате по-бързо. Друго нещо. Аз съм си нагласил така бутоните, но не знам вие как сте си ги нагласили. Ако натисна... Аз както съм си нагласил бутона, ще ми пише Smart Moving Speed Changing to 120. Това означава, че ми е дигнала бързината. Например, ако го направя на толкова, виждате, че съм много по-бърз. Но ако натисна за намаляването, не го прави. 100% е нормалното. Така, да преминем. Чакай.
минутка и сега се връщам. Така, искате да минете от лавата. Да заобиколите, но не ви дават. Еми, как да преминете? Като скачате, извинете, филмах тук. Като скачате, натискате. И сега ще се върна, когато го правя. Така, върнах се. Значи, като скачате, задържите Ctrl и както виждате, аз съм се хванал за вържената ограда и ходя. Като стигнете до края, може да слезете. Сега, към следващата стъпка. Така, искате да се изкатерите на това. И ми натискате Ctrl, отивате при стената и почвате да се катерите по оградата. И именно по този начин, ето там успях да премина. Като скочих, натиснах Ctrl и се хванах. Към следващата стъпка. Следващата стъпка е, че можете да се изстрелвате в някоя посока, като натиснете D, A или S, както искате да тичате. Ето така. Изчакайте. Назад трябва да сте много бързи. Ето. Трябва да сте много бързи, по-бързи от спринтването. За това ще се средоточа. Видях, че трябва да сте много бързи, за да се стреляте. Да. Благодаря, че ме гледахте. Аз бях Тръна. Това беше Smart Moving Mode и чао!